твоята титла. Доволен ли си от матча? Да, няма как да не сме доволни. Мисля, че играхме, нали, може би с изключение на първата част, където все пак бяхме с добра енергия, просто може би бяхме леко нервни предвид това, че започва финалната серия, но оттам нататък мисля, че показахме, че сме по-добрият отбор и контролирахме, дори доминирахме мача през останалата част от времето. Отборната игра победи днес. Да, така е. Винаги съм казвал на моят отбор, че само когато всяка една допринесе с влизането си на игрището, тогава като отбор само хубави неща ни чакат. И състезателките, които играеха по-малко в първенството, днес им даде шанс и показаха, че имат място в петицата. Така е, не случайно са тук. Всяка една се труди всеки ден на тренировка, показва на какво е способна. Разбира се, има спадове и възвишения в формата, но мисля, че всички показаха, че заслужават мястото си в отбора. Втори матч в утрешния ден, очакваните? Излизаме със същата мотивация, с същата концентрация, надявам се, и ще се опитаме да направим 2-0.